Така, сега отиваме към столичния квартал Борово заради пореден сигнал за нарязани гуми там, който ни изпратиха наши зрители. Търсим причините за това, дали става дума за война за паркиране, дали за някакви други междусъседски спорове и свади. Ще видим. Ами да, Делян Калчев е с потерпевшите и ще го включим, ако имаме техническа възможност. Разбира се, имаме. Добро утро! Добро утро, добро утро, Мира и Вики, на всички зрители, гледащи Нова телевизия. Намирам се, както разбрахте, в столичния квартал Борово, между блок 217 и 216 в отсечката, където се случва рязането на гуми. Даже една от колите все още собственикът явно не е разбрал, че гумата му е нарязана. Тук сме с Камен, Веско и Калин, които са живущи в квартала и един от тях е скоро пострадал неговия автомобил. Разкажете ни какво точно се случи и как разбрахте за това нещо? Здравейте! Значи, това се случва миналата седмица, в края на седмицата. Веско, моя комшия, ме срещна, когато се прибирах от работа и ме уведоми, че на моя автомобил гумата е срязана. След което аз дойдох до автомобила си и установих, че наистина е срязана. Пак беше предна дясна гума. Съответно направих снимки и ги изпратих на Веско, нали, за да имаме снимков материал. Често ли се случва това в вашия квартал? Ами периодично се случва това нещо, като лично на мен два пъти са ми рязани гумите, съответно и са ми удирани вратите, предполагам, сключили някакъв остър предмет. Към вас един въпрос също, и вие сте били потърпеж във времето няколко пъти. Разкажете ни при вас какво се случи. Добро утро на вас, на вашите зрители. За съжаление това не е прецедент, случва се наистина периодично и за съжаление имаме по няколко примера с служебен автомобил, с личен автомобил, също и роднините, които ползват тези автомобили. Знаете, в наше време е трудно да си намериш паркомясто и тъй като това е обществено място, не може някой да има претенция върху него. Имаме гости от провинцията или от града и представете си аз да им кажа, в този отсек не паркирайте, защото нали, има някакви проблеми. И пак, за съжаление казвам, има по не един и два случая, а имаме по няколко такива случаи. По на чисто нови гуми, после, знаете, всеки бърза за работа и може да компрометираме гумата и да станат после някакви ПТП-та. Искаме да избегнем това и по някакъв мирен начин, просто да дадем сигнал, че не искаме така да се случват нещата, съвсем по цивилизован начин да се реши проблема. Каква е причината според вас това нещо да се случва? Дали това е борба за паркоместа? Има ли някои хора, които си ги пазят всъщност, въпреки че тук всяко място, както казахте, е обществено за ползване? Според мен това е някакво схващане на собственик или на група собственици на апартаменти, които си им казват, този квартал или тази част от паркинга е за мен, за нашия вход, да речем. Тяхно се схващане, което те си определят техни някакви правила. Не е нормално, подаваме просто сигнал и как на доброто си намерение да решим това, този проблем, като всеки си паркира където намери. Знаете, в наше време трудно да се намери място и да не се стига до този вандализъм. Подавали ли сте жалби към полицията и има ли камери или мислите ли да се сложат камери? Възможно ли? Вижте, това са обсъждат се варианти. Това е чисто теоретично, това е свързано с средства. Преди всичко искаме да решим по мирен начин този въпрос. Не искаме да стигаме до, как да кажа, да даваме пари, до средства, да следим този процес. Искаме да сме в разбирателство с всички живущи. И пак казвам, не всички трябва да са с някаква претенция къде трябва да се спира или къде не трябва да се спира. Това са някакви вътрешни техници, схващане за организация. Тоест, казвате, директно се режат гуми, няма предупреждения, дигане на чистачки, нещо подобно? Не, няма. Бих се радвал някой да ми залепи на стъклото, тук повече не паркирай. Окей, това е съвсем цивилизовано, или да ми дигне чистачката, или да ми напише на прахта върху колата, не спирай тук. Ето това е цивилизовано, а не по този начин, който ние ставаме свидетели, потърпевши. Представете си, бързаме за детски градини, работа, изнервени сме и допълнително трябва сутрин да действаме.
Уважаеми зрители, както разбрахте, между блок 217 и 216 в квартал Борово има отсечка, в която е внимателно трябва да спирате и да не ви бъдат нарязани гумите. Така че молим това да не се случва и ако трябва да се намеси полицията. А, да, ми дано да се намеси, да не стане накрая око за око, гума за гума. Има начини да се стигне до извършителя, ако има и желание. Там някаква патрулка, ако понаобикали от време на време и види злосторника, може да се постарае. Може пък да профилактира, да. Дори и от тая гледна точка. Добре.